Тежък жеви. Нормален. Какво да коментирам? Това ни се падна късмета, ние такъв. Първия матч пак сме... Домакини, обаче отдавна сте били гости. Така е. Е, когато бяха по един матч, винаги бяхме гости. Така че сега ни се падна такъв жреби. Така че... По-добре ли за футбол, че ще се играе в два матча тази година? Как мислите вие? Моето мнение е, че така интригата малко се намалява, когато особено се паднат отбори от А групи по-ниски дивизии, но това е решението в крайна сметка и ние трябва да се съобразиме с решението на наредбата и решението на изпълкома. Доволни ли сте, че има двойка като Лудогорец, ЦСКА, Лукопол и Витебск? По принцип да, значи някой от тях ще продължи, някой от тях ще отпадне и така се намаляват евентуално, дай Боже, и ние да продължиме да се намалява конкуренцията на по-силните отбори. Къде ще гледаме Левски, ЦСКА в събота? Освен на стадион. Не мога да кажа. В момента течат разговори, юридически се оформят документите и ние сме излъчили представители в лицето на господин Капралов и Кара Иванов да ни представляват, говоря за клубовете, при тези разговори. Доколкото разбрах, вчера имало среща, днеска пак има насрочена втора среща с участието на господин Михов, тъй като той вчера не е присъствал и се надявам, че до петък, както поставихме нашите изисквания, въпросът ще бъде решен. Чисто организационно? Ние не сме домакини в случая. Билети. Колегите от ЦСКА подходиха абсолютно коректно на базата на договора, който подписахме. Получихме на време билетите. Имаме почти 11 000 билета на разположение. Към вчерашна дата сме продали ефективно към 1500 билета и се надявам, че интересът е по-голям за билетите от Б-сектор. Може да се наложи в деня на матча да поискаме допълнително. Дай Боже да се случи това. Ще ли се да прогнозирате някакъв резултат? Освен, че искате да победите. Не искам да прогнозирам резултати. Който е по-добър, той ще победи според мен. И тук е въпрос на мобилизация на футболистите в това дерби. Да са спокойни и да покажат наистина това, което могат. Ще стимулирате ли играчите преди матча? Има такава практика да взимат заплати преди такива важни двубои? Взимат заплати, да, има нещо такова.